Здравейте, приятели! В това видео ще направим две неща, как да вземеш безплатна кола и няколко готини джампа. Не забравяйте да дадете лайк, защото ще ви покажа как да получите безплатна кола. Не всяка кола. Просто чакате горе в ъгълчето трябва да пише да покаже, да натиснеш един бутон, чакаш един списък да ти излезне. Номер 11 е такова Центорно, а номер 19 е такова Monster Truck. Трябва да вземете мотор номер 23. Monster Truck ще ви помогне да получите 3 звезди. Преминате през бордюра. Сега трябва да отидете с мотора, трябва да отидете до летището, ама не до летището, ако сте с Франклин, това ви е близо. Така, първия скок трябва да отидете и тук, няма да е тук, де. Отидете в най-малкото кръпче и тук, почвате да въртите, докато не видите. Уоу! Това вече не знам как го направих. Но виждате и в кръгчето може да направите един паркинг. Внимайте сега. После се засилвате и от тук. Провалих се, съжалявам. Сега ще го направя пак. Смисъл е да ударите тази табела и да изскочите. Не е хак, не е с глава, с гуми. Това вече не го харесвам. Мъртъв съм. Как? Оживях! Това вече съм бог. Ако бях паднал там, вече съм мъртъв. Чакам. В мисия ще получите да купите маски. Абе, идиот! Забрах как да показвам среден пръст такова. Можете да взимате и на самолети, и на хеликоптери. Само да отидете на Хъто е хеликоптер, а самолет едно като дъга е самолет. Същата процедура. Забравям. Мъртъв. Това вече се чуда как намирам. Процедура. Гледате там за бутончето и натискате го и излиза. Не всичките опции самолети, но ви излизат. Има и джет. В коментацията долу напишете кой джет беше тоя, където може, сериозно забравих, където мога да удря ракети. Не хеликоптер, а самолет. Имаше имаше военен самолет. Защо питам друг скок, който пак аз се го измислих. Поне не ми се живот. Мразя, кога давам назад, много е бавно. Мъртъв. Това вече съм бог. А другия номер е да паднете
от нещо като глич, като такова, като хак, не, червена точка. Няма да се взема сега, макар че дори и да давам много пари. Ето така трябва да се обърнете и да падне мотора върху вас. И като падне, той ще ви избута и вие падате под моста. Питам съм го сериозно, не се шегувам. Даже направих едно видео, ама не ми се получи. Трябва да взимате сините точки, дават ви пари. И сега ще ви покажа един друг джамп, който е 3 пъти по-труден след този джамп. Да видите дали е реален. Тук трябва да има една рампа. Реален е. Просто не съм добър в падането на гуми. Другия джамп е, нали знаете там, как да кажа, там на летището, там има един вход, където влизаш, където минах през сега. Тук просто ще ви покажа с кола. Не можете само, можете и с кола и с мотор, ама трябва да е бързо. Не взимайте зенторното, ще ви спре много. Ще взема някакъв спо. Тим в гаража. Ако виждате това малко нещо е ужасно. Муха. Просто ще ме убие тази муха. Бе, флек. Къде пистолет извади, бе? Так му се родих. Так му се спомнах. Ти защо ще ми отнемаш живота, бе? Супер. Полицията ме подкони. Има дано полицията. Добре, че зави. И то ясно тук може и да направи аз така, ама на другата страна. Каме полицията. Чакай само да намеря една готина кола. Аз съм си направил едно списъче, като списъче с готини коли и мотори. Само да прочита. Мотор, готин мотор, кола, не, готин, кола, номер 26, 25 и 8, 26 и 25. 26, 25, 26, 25. 26, 25, 26, 25, 26, 25. Значи е готина взимам я. После ще проверя. Сега отивате към летището. Сега ще ви покажа скока набързо и това ще от днешното видео. Не забравяйте да се абонирате, да коментирате. Чао, чао! Само да направя този скок сериозно. Събираме 1000 и ви показвам друг трик. Може да е трика с хеликоптера. Да ви покажа различните хеликоптери. Те са само два вида.
така са го сложили. И самолетите са готини. Ако затворите видеото, сте тъп човек. Аз ви показвам как в GTA да вземете безплатна кола и вие затваряте видеото. По-добре го изгледайте до края и тогава мога да го затваряте. Така, ето тук идвате. Мухата ми пречи да гледам. Махай се, бе. Не вие, мухата. Ето тук, ето от тук, това го гледах. Така че не съм, че го измисля.